Десислав Чуколов е роден през 1974 година в Русе. Завършил е специалност европеистика в Русенския университет. Дипломира се като магистър по еврокомуникации. От учредяването на партия Атака на 17 април 2005 година е член на Централния сбор на партията. Депутат в Европейския парламент от 2007 до 2009 година. Народен представител в 40-то, 41-то, 42-то и 43-то Народно събрание. Десислав Чуколов е заместник-председател на партия Атака. Добър вечер, господин Чуколов. Добър вечер на вас. Да видим все пак какво каза Джон Кери и да разтълкуваме думите му. Покрихме много теми, включително темите свързани с сигурността, енергийната диверсификация, върховенството на закона, както и културните ни връзки и връзките между нашите два народа. И съм изключително доволен, че мога да обявя, че създадохме 4 работни групи, за да можем да задълбочим и затвърдим нашето партньорство във всичките тези ключови области. Едната от областите, където наистина отбелязахме напредък, е по отношение на колективната сигурност. България и Съединените щати увеличават и задълбочават своите съвместни учения и прилагаме планът за действие за готовност на НАТО и също така да можем да оптимизираме българските въоръжени сили, те да са съвместими с НАТО. Също така с премиера обсъдихме и практически въпроси, свързани с увеличаване на енергийната сигурност, както в България, така и в цяла Европа. Мисля, че съвсем уместно ще кажа, че прекарахме доста голяма част от срещата по тази тема, именно поради голямото значение на темата. И затова тук в България бих искал да подчертая, че е много важно да се постигне диверсифициране на източниците и увеличаване на свързаността с съседите. Затова Съединените щати се ангажира да подкрепи България в този процес и ние с премиера обсъдихме специфични мерки, които ще бъдат предприети, за да можем да продължим в тази насока заедно. За да можем да реализираме потенциала на България като силна, модерна и просперираща демокрация, България също трябва да засили своите усилия в областта на върховенството на закона и да пресече процесите на корупция. И така, на пръв поглед, много хубави неща каза човека. Той тези неща ги казва господин Кери, само че когато така обикаля целия свят, защото неговата дейност е такава да обикаля целия свят и да налага американското влияние навсякъде, където попадне. Някъде бях чел, че той има средно на година около 220 дни в чужбина, този господин. Просто да се чуеш как е запомнил името на България, държавата, поредната държава, в която е и в която иска да убеди всички, че трябва да се съобразяваме с Америка. Основно говориш обаче за диверсификация. Така, естествено, че всяка държава, където отиде, той ще говори тези мили сладки думи, така добре опаковани, добре премислене от екипите му, но всъщност какво се случва? Какъв е втория план, който винаги е бил интересен на нас, политиците от Атака и вярваме на зрителите на телевизия Алфа? Какъв е втория план? Ето е това, не можахме така... Няма как да го разберем, естествено, от тези хора, които, както казах, се служат с заучени фрази. Но ако поанализираме, ако помислиме, ще стане ясно какъв е втория план на събитията, като така моят анализ, това, което може да изведем като генерална линия, е естествено да продължи колониалното робство на България. Да продължи нашата страна да бъде обезкървявана и финансово, и икономически, и ако щете човешки капитал да извличат от България. Хората, които добри математици, деца, които печелят олимпиади. Знаете как много бързо им намират работа в чужбина. България да бъде обезличавана по всякакъв начин, за да стане просто поредната американска колония. Но точно тук сме ние, патриотите, родолюбците от Атака, да се противопоставим на това нещо, защото няма как да виждаш, че родината ти загива и то точно под давлението на подобни, като този Джон Кери. Вчера идваше външния министър на Великобритания. До края на месеца ще да дойде шефа на НАТО Столтенберг. Няма как да ги виждаш тези неща и да се стоиш тихичко и да не се съобразяваш. Това и точно за това днес така излязахме на протест. Заявихме ясно категорично каква е нашата позиция по начин, по който и повече хора да ни чуят, защото целта на този тип мероприятия е колко се може повече хора да се отворят очите, да се събудят от този сън, от тази илюзия, която ги е омаяла, че съобразявайки се с Америка, ние всъщност правим нещо добро за България. И само, аз днес го казах пред различни медии, но
Нека си дадем сметка. Откакто се съобразяваме толкова плътно с Съединените американски щати, с политиката, която те налагат, с така наречените евроатлантически ценности, за тези 25 години с колко милиона е намалял българския народ? Да се удари чертата и да се види. И тогава въпросът ми към всички е: струва ли си или не си струва? Това работи ли за България или не работи за България? Ето това са въпросите, които когато си ги зададем, изводите сами ще дойдат. И отново за втория план. Най-често споменаното нещо от Джон Кери беше думата диверсификация. За газ се говореше и Бойко Борисов започна да се обяснява, че шистов газ няма да се добива, докато не се открие чиста технология. Обаче пък руските медии смятат, че точно това е визитата на Джон Кери. Има ли опасност наистина от добив на шистов газ? Разбира се, че има опасност. Един от плакатите, които издигнахме днес, беше точно за това. Не е нужно дори да припомня конкретни случаи. Зрителите сами знаят. Вие помните, че колко пъти Бойко Борисов си е сменял мнението точно 3 пъти на ден. Случило се сутринта в Народното събрание каже нещо, след това, след обед, вече във вечерните емисии на новините може да се види как Бойко Борисов със същата убеденост твърди нещо съвсем друго. Когато става въпрос за такива енергийни мащабни проекти, пример е централата Белене. В предаването Панорама по Българската национална телевизия, помните 2011 година, мисля, че беше, Бойко Борисов участва там и с огромен такъв план, убеденост, вътрешна убеденост, с документи се служеше и той обясни как ние трябва да строим Белене на всяка цена, как трябва да, което съвпада и с нашата позиция на АТАК. Обясни това как трябва да се строи този огромен енергиен проект. След няколко месеца, със същата убеденост, той каза как не трябва да се строи. Естествено, че също ще стане и с шистовия газ. Той за шистовия газ беше за, после изведнъж се съгласи с това, което вкара Атака, всъщност мораториума. Атака разбира се, го вкара. Има ли още една по-голяма опасност да видим една статия от Медиапул? Ще помоля колегите да я подготвят. Тя е от лятото на 2014 година, малко след като Пламен Орешарски падна от власт, Бойко Борисов замина на инструкции веднага в Съединените щати. И оттам обяви следното нещо, да го видим само. ГЕРБ, като се върне на власт, ще спре договора с Южен поток и е обещал там, че ще даде находищата ни на нефт и газ в Черно море на американски фирми. Точно така, това беше малко, може би преди да падне правителството на Орешарски или след като падна правителството, но вече, както се казва, така се бяха поразбъркали нещата тук в България и Бойко Борисов побърза да отиде в Америка, където да се представи отново на господарите, да каже: аз съм се същия верен изпълнителен, заложете на мене на тези предсрочни избори, няма да се грешите. Всичко, което кажете, ще го направя. Тук редактора ви явно не се е свършил работа, но имаше едни снимки, на които Бойко Борисов се вижда как на едно съвещание в кой знае коя е институция в Щатите. На едно съвещание той е застанал до един огромен телевизор, територията на България, той сочи с пръст, показва какво ще се направи, как ще се направи. Той всъщност тогава е обещал на американските си господари как ще се развият нещата в България. Ето, той директно е казал тогава за Южен поток. И това си го е казал и излязло и в Медиапул. Представете си още колко неща е имало там, които той не ги е казал, които естествено, че включват и шистов газ, естествено включват и конвенционалния газ, където има находища в България, които да се разработят. А познайте кой ще ги разработи. Именно американски фирми. Той там каза, че имаме находища за милиарди в Черно море. Разбира се, милиарди. И може да печелим ние милиони. Така. Те са за милиарди, ние ще печелим милиони. Другото, което е, тези находища, когато ги открият, ще дойдат, ще установят, имаме огромни находища, да кажем. Така ще кажат. Обаче, видите ли, ние в България, понеже сме много малки, много глупави, много незначителни хора и няма как да ги разработим. Затова, какво да направим? Хоп, айде да ги ядем на концесия на американските фирми, понеже те са много умни, понеже те са много оперативни, много състрадателни и те ще ни оставят някаква мизерна концесионна такса, както например с златодобива. Където даже не знаем на каква основа ни дават тези пари, колко те са взели, колко между другото, такъв въпрос съм задал на парламентарен контрол към енергийната министърка и отново видях, че утре на парламентарен контрол в петъчния ден, че отново тя се крие от този отговор. Просто не идва да отговоря на този въпрос, но ще стигнем до дъното на това. Да се установят печалбите, комисионни, по веригата, как е подредено, кой го е разписал, как го е разписал този договор, за да ни преше сметълс. Да. Но отново се върнем. Бойко Борисов в Съединените американски щати обеща всичко това. И сега, ето, виждаме как държавният секретар идва, може би да му напомни
Или пък нещо ново са измислили. Но съгласете се, една визита така да мине за няколко часа през България, те по-добре да бяха застанали по телефона да си говорят, нали, по скайп да си говорят, по Фейсбук да си пишат. За нас да не си затваряме прозорците. Да не си затваряме прозорците. Между другото и такъв въпрос сега ми идва на ум. Ще зададем на парламентарен контрол към вътрешния министър и може би и към финансовия. Колко е струвало на българската хазна цялото това мероприятие, наречено посещение на Джон Кери? Затваряне на улици. Толкова много полиция по улиците. Толкова много логистика. Ама то автомобили, поддръжка, снайперисти и какво ли не. Днес просто в София имаше няколко часа, в които просто не можеш да свършиш някаква работа, ако имаш така по-централната градска част. Видимо, още пак е интересен момент относно газа, доставките на газа в България. За Бойко Борисов какво каза? И освен това запознах партньорите с нашата идея, заедно с Европейската комисия, за газовия хъб на българо-турската граница, ако действително този проект между Русия и Турция се осъществи. Да, защо ако? Той ще се осъществи, говори се вече за турски поток. Да, говори се и то на така високи правителствени кръгове в Русия. Това се чува това го чухме и мисля, че във вчерашния ден от господин Милер, който е шефа на Газпром. Той го каза ясно и директно. Няма южен поток, ще строим турски поток. Турция ще купува от Русията този газ и ще го продава на който иска. Съответно на нас, българите. Така че той няма да бъде руски газ, вече ще бъде купен от Турция и ще е турски и те ще ни го продават. И това като някакъв огромен успех го отчитаме, което всъщност е един огромен провал. Бойко Борисов на тази среща, Плевнелиев на срещата, която имаше, външният министър на срещата, която имах, те трябваше да му поставят няколко въпроса. Например, уважаеми господин американски първи дипломат, какво правим с Марица 1, Марица 3 в България? Тези тецове, които генерират електроенергия, която е много скъпа, която години наред, може би повече от 10 години, просто вдигат цената на крайния потребител на ток в България. Хората тук изнемогват, а вашите централи печелят луди пари, понеже Иван Костов, този същия, на който от реформаторския блок, сега партията му е там ДСБ, с когото Патриотичния фронт, за тях ще кажем няколко думи, които сега са си ортаци, но същия Иван Костов, той ги хариза на американците с един гарантиран процент на печалба, огромен процент на печалба, естествено за сметка на всеки един от нас. И това не беше поставено. Този въпрос, защо ни го поставиха? Защо ни го поставиха този въпрос? Той е част от това, корупцията, зависимостите, за които Кери ще ни помага. Той ще да ни помага. Защо ни поставиха въпроса за Бойко Борисов да каже, господин първи дипломат. Тук в България има и 4 американски бази. Навсякъде, по целия свят, където имате бази, плащате. Плащате за това и то много така добри пари получават съответните държави за това, че има такива бази на тяхна територия. Айде, ако може и в България да почнете да се плащате. Не стига ли малко до някакво тъпо положение, че и този Шефчович, както му беше името на Еврокомисията за енергетиката, който отговаря. И той каза, защо да не помислим да купуваме газ в Турция. Какво излиза, че Европейския съюз обича повече Турция, отколкото България? Защото т.е. дали ще го взима от нас или от Турция? Не, той го казва просто защото няма на къде. Защото толкова години наред се играха игрички с Русия, ама сега ще има Южен поток, няма да има. Ще има Набуко, няма да има. Накрая просто на Русия, дето се казва, писна им от цялото това разиграване и се насочиха към Турция, където там явно срещнаха някой, който е по-разбираем като събеседник, като партньор от цялата евролигава бюрокращина, така да го кажем, в която, за съжаление, България участва по един много нелеп начин. Понеже споменахме Патриотичния фронт, там има така доста интересно предложение, екзотично. Като партньорска държава на НАТО, която предоставя военни бази, трябва да настояваме да ни бъде предоставена една ескадрила самолети. Това го иска Красимир Каракачанов. Една ескадрила самолети да искаме ние от Америка да ни даде. Вижте какво мислене. Що за мислене? Същото, по същия перверзен начин чувам сега как някой си бил поставил въпроса за визите. САЩ-Америка. Америка-България. Визите. Все едно всеки българин може да си позволи
през Атлантически полет, който струва стотици, ако не вече хиляди евро струва това, да отиде той в Америка да се развява в тази полицейска държава. Да, това показва отношение. Не можеш да наречеш приятелска страна, партньорска страна, когато нали влизате. Окей, да, показва някакъв тип отношение, но какво засяга обикновения българин? Какво влияние, какво значение има за обикновения българин тая глупост, която е казал Каракачанов? Да искаме ние една ескадрила американска. Така, да си искаме ние като на улицата някой иска от някой друг нещо. А той понеже не е бил защитник едно време на американските бази. Така е. Само може би иска да засилено американско влияние в България. Да разширим темата за това. Днес пред президентството, пред Министерски съвет бяхме ние, патриотите от Атака. Както преди няколко дни бяхме пред Американското посолство в София, където отбелязахме годишнината от най-големите бомбардировки над София. Там са общо те бомбардировки са 2500 загинали. Двойно повече ранени има. 12 000 разрушени сгради. Тогава патриотите от ВМРО, от НФСБ, от Патриотичния фронт ги нямаше. А помните ли преди няколко години как той Каракачанов идваше тогава? Но сега и в днешния студен ден го нямаше, защото ако си патриот, ако си националист, ако има какво да кажеш след като виждаш, че родината ти загива, ти ще го кажеш това нещо. Трябва да излезеш, да изразиш позиция. Къде бяха днес Патриотичния фронт? Питам и техните избиратели, които голяма част са и наши зрители. Къде бяха вашите народни представители от Патриотичния фронт? Бяха на топло, край Софрата бяха. Край Софрата в Народното събрание, където се дели баницата. Ако отворите вестник сега от днес, ще видите как вече те назначават и замминистри във властта. Приближени до икономически групировки тук в София. Вече Валери Симеонов се е забъркал с кръга Банкия, Бояна клуб също. Развива се човек. Развиват се хората, развиват се. Къде вече те ще ти излязат на улицата, ще протестират срещу нещо, срещу високи цени на ток и така нататък. Ще ли да правят ревизия? На всички не е ясно откъде идва високата цена на ток. От тези тецове, идва от ВИ-тата. Идват от всички далавери, които се направиха в енергетиката, които са ясни, има одитни доклади и така нататък. Те първа ще ли да правят ревизия? Така симулират дейност, симулират така едно много грозно поведение в Народното събрание. Го виждам. Сутрин излязат, заядат се с ДПС, ДПС им отвърне. И почнат цял ден се разменят реплики, след това по телевизионните студия от Патриотичния фронт обясняват за ДПС, от ДПС обясняват за Патриотичния фронт. И с това се изчерпва политическата им всъщност дейност. А то трябва да бъде народна дейност. Народната дейност не е да се джанкаш с някой от сутрин до вечер и в крайна сметка твой избирател нищо да не разбере от цялата работа. Ето, те са във властта. Те, както можаха да кажат за един замминистър, ако не го махнете, ще напуснем властта. Както казаха за областния управител на София, ако не го махнете, ще напуснем властта. Друг е въпрос, че те подвиха опашка и си останаха във властта, пък се назначиха техни хора. Но такъв ултиматум да кажат. Махнете тези американски тецове, които вдигат цената на българина рязко. Развалете договорите, иначе ще напуснем властта. Що не го кажат? Дънди Прешес Метал, златото на България, което се ограбва. Развалете този договор, иначе ще напуснем властта. Защо не го кажат? И това са въпроси, които аз ги задавам така хипотетично. Отговорите са ясни на нашите зрители, защото просто и те са бръкнали в кацата с мед. Но тези въпроси трябва да се задават техните избиратели и ако въобще упражняват някакъв контрол над своите избраници, на своите депутати, да ги попитат. И вие сте виждали, аз ви показах как те се джавкат с ДПС, обаче хората на ДПС ходят в стаята на Патриотичния фронт и заедно си координират следващите гласувания. Така е, да. Те да напуснат, ДПС просто ще влезе вече явно в властта. То е ясно при тях. Между другото, лицето Плевнелиев, по-настоящен президент, да видим една снимка, той беше много развълнуван днес. Той така, аз съм го забелязал такъв материал, явно той лесно се развълнува. Излезе да посрещне Джон Кери Дол. Това държавен глава. За съжаление, държавен глава сигурно е така премел площадката пред президентството с метла преди да дойде Кери. Толкова усърден изглежда. Помня думите на господин Сидеров, който по време на президентската кампания 2011 година казваше, че дори и за Келнер не става този, но за съжаление тогава и с огромни изборни измами. С огромни изборни измами. Помните, 700 000 недействителни гласа имаше на тези избори.
организирани, проведени от партия ГЕРБ, от Цветан Цветанов, от майсторите на манипулацията, както се казва. На хората, които прекрасно знаят как се правят избори в България. И сега този не представлява пред съответните гости, които идват тук в България. Как пък един път не покани Виктор Орбан, например, унгарския пример, да го поканя тук в България. Той е от Европейската народна партия. Знаете, Унгария, казвали сме го, държава членка на Европейския съюз, на НАТО дори. Но щатите не го обичат. Ето, защо? Щатите ни го били обичали. Май ние да го заобичаме, унгарския народ го обича. Айде да дойде тук, да го поканя, да му кажат, как ги правиш тези неща? Как ограничи тези безобразия, които банките правят, дигането на лихвите по ипотечните кредити в Унгария? Как правиш така, че секторът енергетика е напълно прозрачен в Унгария и каза, че това не е сектор, който ще тежи на гърба на унгарския народ? И го постигна. И много други неща. Как запази земята да не я купува чужденци? Въпреки, че там са подписали същи документи, които ние сме подписали. Но човека приема необходимите закони, упражнява своето влияние и затова го обичат унгарците. А тук, в днешния ден, идва Бойко Борисов, българския народ трябва... идва Джон Кери при Бойко Борисов и българския народ трябва да си каже, бре, тук нещата ще станат много добре. Какви хубави държавници имаме, как те ще отстоят националния интерес. Не го вярвам в това и съм сигурен, че голяма част от зрителите и от българите просто не вярват, че днес е бил отстоян някакъв национален интерес. Са по-скоро поредните протоколни снимки, поредните пиар изяви, които след това дълго време ще се кичат с тях. Нали, аз като се срещнах с този, пък ти с този. Така смята и едно руско издание, Московски комсомолец, което казва вече очевидно, че българският управляващ елит заявява своята принадлежност към евроатлантическите структури, което не винаги съответства с интересите на народа. И т.е. тази охрана, дали не беше въобще властта се пазеше от своя народ? Разбира се. Помните, когато започваше работата си 43-то, това Народно събрание, този парламент, тогава Цецка Цачева, като току-що избрана председателка на българския парламент, между другото тогава пак само ние от Атака гласувахме против, тогава тя каза, повече в София, в България няма да има заграждение. Тя го обеща тържествено, каза, никакви заграждения повече тук, всичко ще бъде наред. А днес софиянци знаят какво беше, зрителите, които не са жители, не са посещавали София днес, просто спомена го в началото. Блокирана София с много строги прегради, полицейски джипове, жандармерия, специални части, бомбени отряди. Да включим по телефона. Той е встрани в темата, но е също страшен скандал се задава всъщност. На телефона е ОЗ полковник Константин Недялков. Добър вечер, господин Недялков. Вие всъщност ще ни разкажете за една слушка в посолството ни в Скопие. Добър вечер. Добър вечер. Тази сутрин, рано сутринта ми се обадиха мои приятели от Скопие, които ми информираха. Чувате ли ме? Да, чуваме. Които ми информираха, че в нощта на вторник срещу сряда е извършено злобни действия. Просто е взломено нашето посолство в Скопие. Влязли са неизвестен брой хора, които са се поругали с националния ни флаг и са го откраднали. Откраднали са? Това е станало по техни, понеже те не са свидетели, но знамето го е нямало вчера на мястото си. И по същество това е един акт на агресия. Има ли някаква реакция от нашето посолство? Моля? Има ли реакция от засегнатите хора в посолството? Не мога да ви кажа, защото аз нямам връзка с посолството, нито и моите познати. Между другото, моите корени са оттам, от тази част на Македония, която в момента не е към нашата територия. И нямам връзка с посолството, но знамето вчера не е било на пилона. Да, добре, разбрах ви. Благодаря за това включване, просто и връзката е много лоша. Решихме да включим този човек, защото това е... Защото всъщност Атака отстоява в повечето пъти. Аз се записах подробности, детайлите, които съобщи
Озе полковника и ще проверя този случай и ще реагираме по подходящия начин. Просто това е пълно безобразие. Както знаете, българско бойно знаме не е пленяло, но тук оставяме, нали, някакви самозабравили се хора, които така, понеже ги тресе грандоманията, пък правят дребни престъпления. По никакъв начин не трябва да се допуска това нещо и трябва да се отреагира на всяко ниво държавно. Ще проверя този случай, записал съм си. Да видим как тълкуват това посещение на Кери от опозицията. Нали, БСП са опозиция. Обаче много интересно как говори за това посещение господин Вигенин, който беше бивш външен министър и също беше обект на такива посещения. Между другото, Виктория Нюланд идваше по време на вашия мандат. Не мога да преценя, не знае каква е... Опасявате ли се, че понеже Виктория Нюланд отново ще дойде, тя проведе среща с вас вече, тя е доста воинствено настроена жена, включително самите щати. Опасявате ли се, че ще ни вкарат все пак в някакви военни действия срещу Русия или срещу ислямска държава и така нататък? Аз смятам, че доста се пренавива тази тема. Прекалено много хора говорят за война. Аз не виждам към днешна дата такива предпоставки. Да, ситуацията със сигурността е сложна и на изток, и на юг, но ние не сме директно засегнати и не мисля, че против нашата воля по някакъв начин може да бъдем ангажирани пряко или косвено в някакви военни действия. Така че аз мисля, че не бива да се преувеличава значението и ролята на такъв тип посещения. Знаете, че днес е британският външен министър в България. Това е част от нормалния диалог на страни, които са част от един шефа на НАТО също. Шефа на НАТО. Не мисля, вижте, знам, че сигурно има основания хората да се страхуват, но пак казвам, не бива да се преувеличава значението на такива посещения. В България, знаете, пролета беше шефа, също, да, късната пролет, началото на лято беше шефа, генералният секретар на НАТО, който си отиваше тогава, направи последна визита Расмусен. Сега, вероятно, нови идва, за да се запознае, пък да направи едно първо посещение в страните членки на НАТО. Естествено, ще има и други теми, които се дискутират, но... Той каза, че е провел координация в прибалтийските страни срещу Русия след присъединяването на Крим и сега идва тук също да говорим. Затова си мислят, той такива изявления прави. Не, в край краища декември имаше среща на външните министри на НАТО. Не мислете, че ако има някакви, кой знае колко драматични решения, те биха се взели по този демонстративен начин. Идва някой тук и ни казва, ще направите това и това и ние го правим на следващия ден. Спомня с господин Орешарски какво се случи с тримата американци. Ако мога пак да използвам повода да кажа, че тримата американски сенатори не са поставили въпроса за Южен поток. Така изглеждаш. Излиза, срещат се, излизат и казва спирам. Така изглеждаше, но ето аз ви казвам, не е било така. Не знам какво да мисля. Така изглеждат нещата, но не са точно така. Младо момче как се научило да лъже, вижте го. Бяха тук тримата сенатори и просто казаха, Маккейн, помните го, беше кандидат за президент, и казаха. Веднага след това Орешарски излезе и каза, Южен поток приключва. Още те самолета не се беше дигнал от София. Това си е ясно и то просто го прикрива. Сега при БСП те са особена партия. Когато са в опозиция, имат склонността, обещават всичко, правят всичко. Когато обаче са управляващи, ни плосък данък променят, почват да играят по свирката на същите господари. Виждаме, че по отношение на това не са опозиция с ГЕРБ. На евроатлантическите господари там не се съмнявайте. Не се съмнявайте. Играят по тази свирка. И забравят всичко, което са обещали и социално, и външно-политическо на избирателите си. Днес се замислих също за това. Ние си мислим, че гласуваме тук в България. Пускаш бюлетина за БСП, за ГЕРБ, за СДС, за НДСВ, за ДПС и в крайна сметка това, което се случва, това, което виждаме, е пак същото. Когато дойде тук американец, не гледа как пред него, чело или каквото там се решат и абсолютно никаква разлика няма. Никаква разлика няма спрямо тези. Винаги Русия е лошата, винаги Америка е добрата. Без значение БСП или кой ще да видим още едно видео на Мартин Димитров за Ислямска държава.
И въобще той пък иска да правят европейска сигурност общ, да го видим. Въпросът беше за Ислямска държава. Не трябва ли вече човек да потърси отговорност за такива военни действия в други държави? Защото щатите го направиха, каквото да си говорим. Те си го признаха дори. Има коментатори, които са дори речем, по-към вашето мисли, които вече казват, да, щатите са отговорни. Добре, вие одобрявате ли наличието на Ислямска държава и всичко това, което правят? Аз така да го попитам. Аз също не го одобрявам и смятам, че трябва да има и категоричното мнение на целия Европейски съюз по тази тема и намирането на общо решение в рамките на НАТО и ООН. Ислямска държава, за съжаление, аз се разглеждам като заплаха. Аз се разглеждам, защото първо в България започва да се говори за рискова тероризъм. Ние имаме мюсюлмани, но те не са радикални. Тоест, това означава, че са внесени нелегални емигранти. Това не са българските мюсюлмани. Това означава да си засилим вътрешните мерки за сигурност и службите да бъдат по-активни, защото това, което се случи сега в Париж, аз се очудвам, че никой не поставя въпроса, че има нужда на ниво Европейски съюз от съвместни действия срещу тероризма. Тоест, след това, което се случи в Париж, най-важното, което трябва да се направи, е на ниво Европейски съюз да се вземат мерки срещу тероризма. Ние трябва заедно, всички членове на Европейския съюз, дори да направим, може би, обща служба, която с това се занимава. Аз не смятам, че само силите на България ще стигнат, казвам ви го откровенно. Това трябва да бъде обща европейска политика, която да се вложат доста пари за действия срещу тероризма. Ето, че той внесе друг нюанс в посещението пак на Кери, защото и той иска да се бори срещу тероризма. Но да влагаме още пари, още пари. Естествено, и да си предоставим нашата сигурност изцяло на тях. Защо да не го направим? Защото да, тероризма, който ЦРУ го създаде, този радикален ислямски тероризъм, така наречен, и ги ползва тях, дайте да направим общи мерки за сигурност, за да купуваме на Америка хеликоптерите, да им купуваме тяхната бойна техника. Абсолютно несъстоятелно. Да кажем още няколко думи за другите визити, защото те са също много важни и също доста притеснителни. Вече споменахме в процес на разговора, че тук ще дойде и генералният секретар на НАТО Йенс Столтенберг. Да. Втора визита на генерален секретар на НАТО. Очаква се тази визита и в чужбина, което четох в чужди медии излязло това, че подготвят в България нова база да направят. Този път ще си бъде база на НАТО, няма да е само американска, но понеже така придоби, естествено благодарение на атака, думата база, чужда база, не звучи добре на българския гражданин, и затова са измислили опорно съоръжение, щяло да се казва. Все едно, нали, тая маса сега се подпираме на нея, ето това е опорно съоръжение. Те ще да правят някакво опорно съоръжение, което всъщност си е американска, натовска база, което да, разберете, пак и американска. За какво? За голямата опасност, която идела към България от Русия. Да. Боже опази. Боже опази. Да чуем и първия зрител. Добър вечер. Добър вечер. Искам да попитам за посещението на Джон Кери. Ако се, примерно, българският президент или в Америка, дали така ще вземат такива мерки да го посрещнат и да го така, да кажат американците да приберат прането и разно там на казутости, дето ги казаха на нас. И още нещо, Европа нали на времето каза, знаете, че взела Америка и взела всичко там индианци само нали, за да се настанят там, но все пак има някои от тях живи. Примерно сега един от тези индианци, които са живи, и излезне и каже, аз съм истинския президент, искам да съсъщност американския президент. Разбрах. Да. Тук двойния стандарт, наистина. Това е много важна тема също. Зрителя хубаво подсеща. Българският президент, ако отиде в Америка, той първо трябва някаква тежест да има, да го възприемат като личност сериозно, но това е друг въпрос. Естествено, че няма да го приемат по този начин. Няма да има тези салтанати, които тук му ги правят. Няма да има такава охрана и такова спиране на нарушаване на живота в самата столица. Те много обичат, като опорна точка е на ГЕРБ, на този тип и на БСП, между другото, всички без атака. Нашите евроатлантически партньори. Значи трябва да ни посрещат по същия начин. Евроатлантически партньори, като си партньор с някой в нещо, предполага се, че са на едно ниво. Те, тук така малко една информация да споделя на зрителите, когато се избира, например, шеф на ДАНС, шеф на
друга служба, на разузнаване, винаги пращат това име при нашите евроатлантически партньори. И ако няма възражение от тях, те си го проверяват в техните сводки, в техните служби, дали е техен човек, дали е техен агент, въобще какво му мнението е изразяло към съответната страна и казват, добре, слагайте го. Одобряват го. Мислите ли, че Германия, Англия, когато се слагат шеф на съответната разузнавателна служба, се обаждат тук на нашите служби и ги питат, какво ще кажете евроатлантически партньори от България? Да назначим ли този или да не го назначим? Естествено, че не го правят. Но тук клишето си го употребяват нашите евроатлантически партньори, които тези партньори 25 години вече видяхме как ни заробват. Да чуем и следващия зрител. Добър вечер. Добър вечер. Искам да адмирирам изказващия се господин Чуколов. Искам също така, следя непрекъснато вашата телевизия, включително и неделниците. Напоследък са много силни с господин Сидеров, както и вашето предаване на Жълтите павета. Вашето държане е изключително приятно, давате изключително много информация. Аз се чудя, 10 години депутатите на Атака и въобще политиците от Атака направиха какво ли не само в защита на българщината. Чуди се на този народ, въпреки че е говорено на тази тема, че може би Атака има единствените честни избиратели, т.е. некупени, нали? Но очудвам се единствено български каузи срещу ЕРП-тата, срещу високата цена на тока, срещу изкуственото източване на този народ с банките, днеска срещу тази окупация на София заради все едно Джим или Джон, нали, няма никакво значение, на всички интелигентни българи е ясно посещението и защо е то. Просто искам българския народ и зрителите на Алфа най-накрая да разберат, че трябва достоинство от всеки един от нас. Да застанем зад депутатите на Атака с всичките им питания в Народното събрание, ето, включително и с издигнатите плакати, защото не знам дали знаят зрителите, но не можеше да бъде разбита днес тази окупация, ако не са депутати, за да застанат с тези плакати. Това не е лесно да и се изрази позиция. Просто призовавам българите да изразяват позиция и да застават с достоинството си, с образованието си, зад тези достойни мъже, които са в момента и на екран. Да, благодаря ви, госпожо, за тези мили думи. Така е, трябва да се показва, трябва да се дава пример. Много пъти сме го казвали това. И явно този процес, който 25 станаха години, е текал. Обезбългаряване, обезродяване, заменяне на християнски ценности, които така след социализма почнаха тъкмо да се утвърждават, тогава ни наложиха евроатлантическите ценности. Всичките тези неща, които дълго време са, така да кажем, малко по-грубо, са промивали мозъка на българина, сега трябва явно да се извърви обратния процес. А това става да се запали искрата, да дадеш пример, да покажеш, че може да застанеш срещу нещо, което не ти хареса. Има един проблем сериозен. Моля? Има и сериозен проблем. Една пречка, не знам как се преодолява, защото в крайна сметка големите медии в България имат американско влияние вътре. Да, имат такова влияние. Когато бяхме пред американското посолство тук в София, естествено американската телевизия BTV не дойде да ни отрази тогава. Сега просто нямаше как. В центъра на София бяхме, имаше репортерка, тях не видях, дойде, зададе няколко въпроса. Как са ни отразили вече, в каква светлина, защото те на това са майстори. И на това са майстори. Така бегал детайл от медийната манипулация. Водещата на нова телевизия, репортерката, която дойде, взема интервю от мен, кратко, разбира се, те там. Нали, нова телевизия. След това веднага отива при някаква жена или при някакъв човек. А вие знаете ли какво ви пише на плаката? Вие за какво сте тук? И очаква да чуе нещо от тях. Така недобре казано. Естествено, хората не са подготвени за пред камера. Притесняват се, като видят репортер, който са го виждали до сега само на телевизионния екран, изведнъж застават пред тях, малко се стъписват. След това се монтира и се представя на публиката на нова телевизия или на съответната телевизия, казвайки, виж ги тук, Атака пак са събрали някакви, които нали, нещо не е
добре работа и не знаят какво правят там. И по този начин обезличават, смаляват ефекта на това, което правиш. Това е наистина сериозен проблем. Но днес не мина номера на тази репортерка, просто защото пък и ние сме достатъчно дълго в този занаят и знам и те как манипулират и предотвратихме тази манипулация. Последен зрител, след което точно ще минем на медийна вълна за кратко. Добър вечер. Добър вечер. Тодоров се казвам от София. Здравейте. Във вашия репортаж ми направи впечатление, че Джон Кери започна с "Вие сте една силна демокрация", гледайки към нашия премиер. Така се казва, нали? Много добре знаем какво е демокрация, народовластие. Това практически го няма. И втория ми въпрос. Това ми звуча като тънка ирония към нас. И втория въпрос. Преди време дадахте една схема на газовата схема с компресорни станции в Украйна. Какво ще да стане, ако бехме построили Южен поток 90 или 95% и руснаците от съображения да сложат пръст на американци и на Европа почнаха да строят това, което правят сега? Това естествено са така теории на вероятностите, които може да ги разиграем със степен на вероятност и на успеваемост, но когато вложиш милиарди в нещо, няма да го оставиш на 95%, когато много хора, така пример ще ви дам, много хора си мислеха, че Атака просто я няма, защото всички социолози казали, че просто изчезвала Атака тук преди година. Атака има, просто не може 9 години да се прави от това, си вложил душа и сърце, и изведнъж да кажеш, нали, ще го изоставим. Как ще коментирате това, че ни отнеха акредитациите на телевизия Алфа и на вестник Атака за външно министерство, че да не сгафим нещо, да не го обидим Джон Кери или следващите там гости? Да, нали? Всички се закичаха тук преди седмица с лозунга "Аз съм Шарли". Шарли, списанието, което публикува толкова неприемливи за мюсюлманите карикатури, че ходят да взривяват. Ние сме християни хора, ужасно неприемливи карикатури за Светата Троица и така нататък, които, нали, като християни хора ние казваме, прости им Господи, не знаят какво вършат. Но мюсюлманите отиват и вършат нещо. Но тогава всички се закичиха с лозунга "Аз съм Шарли". Трябва да има свобода на словото. Има ли свобода на словото днес? Не. Къде са камерите, репортерите на телевизия Алфа? Не бяха пуснати в Външно министерство, не бяха допуснати в Министерски съвет. Ушкин, нали, свобода на словото, трябва да се грижим за това, основна ценност на демокрацията. България е била развита демокрация, силна демокрация. Явно не е така. Като народни представители, които представляваме стотици хиляди избиратели, още повече, че в Конституцията пише, че отделният народен представител представлява и народа си. Днес ние с тази идея не събрахме толкова много хора в София, защото отиваме народни представители. Беше ни ясно, че София днес ще е пълен блокаж и какво и по-възрастни хора да ги, нали, излагаме на това, да се бутаме с полиция или какво да правим. Не, когато се сбуташ с полицията, пак ще ти кажат, Атака направи някакъв скандал и ще го замажат по този начин. Отидохме с идеята, че сме народни представители в правомощията ни, гарантирани в Конституцията, в правилник за дейност на Народно събрание и така нататък, пише, че народният представител може да посещава всяка обществена сграда, институция и така нататък. Явно, ако се казва Анна Баракова по времето на ГЕРБ, защото само тя била пусната днес. И тя може и да не я коментираме, но днес не бяхме допуснати, нито ние като народни представители, които, пак казвам, сме избрани от стотици хиляди българи, нито вие, телевизия Алфа като медия, която така последни неща, които дочувам от медийния свят, е гледано от близо 1 милион българи. Така че това показва просто и страх да не се изложим пред чужденците, както е фразеологизма, да не би случайно да чуе някой лош въпрос, да не се промъкне въпроса за Марица 1 и 3, за високия ток, който дават, за американските бази. Благодаря ви за това гостуване, господин Чуколов.